Започваме. Какво беше? Всичко ново е добре, забравено старо. Да не кажа, че една легенда се завръща. Което ще е друго. Рубриката Прес клуб. Започнахме преди много години пак в БНТ и мисля, че дойде време по един много добър начин да се възстанови. И то след като се възстанови всякакъде. Хубаво беше да имаш една лента тук и да срежеме с една ножичка. Да, да срежаме лента. Добро утро. Лента можеше да срежеме, да. Но не знам дали ще да бъде разбрана иронията, затова решихме да спестим лентата. Това ирония е абсолютно сериозна. Не знам дали да ви представям, няма да ви представям, защото ще загубим много време. Ще ви извадат надписи и мисля, че достатъчно сте познати на аудиторията вече. Дискутираме най-важните теми от седмицата. Да започнем с тема номер едно. Айде бе хора, тема номер едно. Така. Тема номер едно съм определил Яне Янев в нова схватка с корупцията. Ма това е толкова стара тема. Това е толкова стара тема. Трябваше да извадиш неговите билбордове, така, нали, да спрем корупцията. Не? Много странно обаче, че се спира корупцията на предишните. В края на мандата на сегашните. Ще нищи корупцията на предишните, което е много странно. Сътрудничеството на Христо Бисеров, който беше от по-предишните. Нали. Та история... И крайно време да спре, нали, той преход и тази изчистване на ровене в мръсотиите трябва да спрат с присъди, с цялата тази история, но тези неща не се правят в края на мандата, тези неща се правят в началото. Знаеш ли защо ще се правят в края на мандата? За да могат всичките да бъдат омърсени, за да може цялата тази комисия и тази история да бъде използвана в предизборната битка. Това ще бъде срока на комисията е 6%. Разбира се, точно ще опре до изборите. Точно да режем елен. 6 месеца от тук, нали, от тук нататък 6 месеца, са точно преди началото на официалната предизборна кампания. Заповядай, Светлана, чувствам, че имаш нищо няма да кажеш нещо. Само ще цитирам един приятел, колега от Фейсбук, който каза да сложиш Яне Яне за шеф на комисията по корупцията, това е да назначиш педофил за директор на училище. Така. Добре. Сега, какъв е обаче важният въпрос? Яне Янев не се слага сам. Той все пак е един от 8 ли останаха там независими депутати. Какъв независим депутат? Независим за толкова, доколкото няма парламентарна група. Че това е самоинициатива на Яне Янев и... Е, именно да. Еми да, да. Не, от пропагандна гледна точка не е зле измислено. Какво му е хубавото? Машина ще зарежда, значи цялото заглавие на комисията е много готино, ти си го видял, нали? Да. Там е включително тази комисия, както се изрази Четин Казак от ДПС, сигурно ще го играе четвърта инстанция в съдебното производство, защото там включително ще се дават данни за прекратени преписки. Това означава, че ако съдът е преценил, че за някой няма достатъчно доказателство и е невинен, то ще прекратява, но комисията ще разследва и ще казва. Пуска го на комисията. Пуска го на комисия, оттам нататък я не излиза от комисия, 20 микрофона към него, 15 кастофончета и той казва: вие знаете ли, че ето тук сега тези, еди кой си е източил еди какво. Си управляваш доволни, Яне Яне. Точно така, и заглавия, и всичко. Самото говорене пред 20 камери, пред цялото общественост и така нататък, самото говорене в един момент се превръща в антипродуктивно. Мислиш, че политиката се сведе до това. Тя е говорене. И продуктивно ли? Това няма да има никакъв ефект. Това е просто... Това е не само фалш. Това е пошло. Съгласна съм с теб. Може би ще намали изявите на... Освен това, чакайте малко. Ние имаме отговорност за това също така. Ако ние си пратим репортерите да застанат пред Яне Янев с микрофоните, това означава, че сме също толкова безговорни, колкото управляващите, когато пускат Яне Янев. Тогава да говорим. Да. Няма да се пращаме репортерите при Яне Янев. Така или няма да се отразява комисията. Да. Ама това е въпрос на някакъв сериозен медиен консенсус. Да кажа за слушателите на Дарик Радио, че слушат прес-клуб в предаването Животът и други неща. Тъй като се излъчваме и по Дарик, а там, понеже е радио, няма телевизия. И не ни виждат. Да, не ни виждат, за това да обясним.
Ами добре, значи оценката ви по темата Яна Янев и Борис Корупцията е абсолютно еднозначна, крайно отрицателна. Наистина ще бъде някакъв такъв глупов цирк, ама 17-та серия. Не бива да се подценява. Значи не бива да го приемаме като нещо да махнем с ръка. Не е вярно. Това е нещо много сериозно замислено от днешните управляващи, което до такава степен ще замърси, отврати, унизи цялата политическа конюнктура и това блато, в което сме, че просто преди изборите всеки един ще бъде залят с помия. Защото цялото е много хубава комбинация. Яна Янев, виден разобличител, после в комбинация с Марешки. Да. Не забележи, не друг Марешки, човек, който си купуваше гласове с евтини лекарства. Има и... Просто само по себе си е толкова абсурдно, че даже не е смешно. Ние във Вестник Преса бяхме направили всички комисии по корупция, които в момента ги има в държавата, които борят корупцията. Така или иначе, нито една от тези комисии... Голяма борба пада. 10 са в момента действащите комисии, а 320 звена антикорупционни има в държавата, в различни министерства, агенции, общински съвети и така нататък. И въпреки всичко, всички доклади от Европейската комисия на първо място се казва: несправени с корупцията и организираната престъпност. Това е ясно. Веднага се сетих така, че за така наречена САПОРКОР, която е голяма структура, вече вътре генерали, прокурори и чудеса. БОРКОР, никакъв ефект от... ДАНС и така. От цялата работа. Дайте втората тема. Я да видим втората. Така. Втората тема е също много, как да кажа, комисар Нели Круз изслуша българските медии. Беше едно от най-силните медийни събития. Не знам дали само за медиите през изминалата седмица. Кой беше там? Какво изобщо, какъв беше случай? И това също е една безмислена среща. От това изслушване на... Това е много, казано е много така помпозно. Изслушване на българските... Защо трябва да ни изслушат? Нели Круз ще ни реши проблемите? Или отидоха там, така бяха събрани всичките, за какво да си каже точно като пред една детска градина, пред класната или пред... Обаче, няма да ни реши... Тя темата как тръгна? Една група журналисти написаха писмо, че искаха да се срещнат с нея. И всъщност вместо журналистите на тая среща се явиха собственици, издатели и всъщност хората, които... Не, явиха се и тези журналисти. Защо? Имаха възможност да си кажа. Тази... Да, аз защо не се яви на срещата? Защото имаше никакви квоти, имаше някаква организация. Издателите биха по-бързи от мене. Местата бяха заети. Защо не се яви? Ама според мен тя е поискала точно по този начин да бъде подредена масата. Може, така може, че може, те не са си отишли там така, защото са се блъскали. По телевизията, защото това беше извършено все пак по... което гледах, просто ми беше срам, като наблюдавам тази среща. Срамно беше, да. Срамно беше, но то не беше среща за... На еврокомисаря, който се занимава с дигитализация, да му обясняваш... Колко за iPad-а. Как затъпява човек от интернет и така. И защо трябваше да се излагаме така? Подобно нещо видях два дена по една друга телевизия, серия от випове, посрещат Памела Андерсън. Е, добре, да, моля ти се, не да се сравнявате с тези. Защото това е вече много нещо. Онези випове все пак се държаха прилично, бяха станали прави, наредили се, бяха в редици и посрещаха гостинката. Докато нашите випове, тези издателите, които се бяха събрали там, те се държаха като махленски клюкарки, които се караха аз ки недостойно пред някакъв гост, който няма ни халхабер, нали, кои са тези хора, тези меки и медини на българската журналистика, които са събрали отпред и се обвинява взаимно в най-гнусните престъпления, които може да измислиш по наказателния кодекс. Нали. Всеки един се хвърли някакви обвинения към другия. Това и все пак имаш новина от тези срещи. Аз се твърде дълго се чудахме с нашия репортер какво заглавие да сложим. Сложихме много шум за нищо. Но новината е това, което премиера е споделил и е разрешил на госпожа Круз да го цитира. Това, че не е прозрачна медийната среда. Той се е съгласил с нея. Това беше за мен новината от срещата. Проблем премиера с самия премиера. Премиера да ни казва за медийната среда. Аз мисля, че имаше един добър съвет от тази среща. Който госпожа Круз каза: спрете да гледате вчера, гледайте утре, иначе сте загубени.
Това, което аз видях, накрая тя обобщи и каза следните три неща. Има проблем, но той не е само в България. Има такъв проблем в Унгария, Великобритания и къде беше още. Аз нямам средства да въздействам върху този проблем, но мога да насоча прожекторите така, че за този проблем да се говори и да направим една международна конференция. Да не ви казвам, като се направи международна конференция, как ще се решат тия големи проблеми. Така че това беше накрая. Тук да изположим една. Нищо в нещо. Обещаваш край на една тъжна среща. Не е много начало, в никакъв случай. Не, в никакъв случай не е много начало. Абсолютно безмислено. Безмислено, скучно, тъжно, смешно, жалко и така нататък. Нашата мила институция прескуп доста по... мисля, че доста по-съществени неща ще каже в течение на времето, надявам се. Третата тема. Русия и България в енергийната матрица. Политически всъщност погледнато, това е най-яката тема, нали, това е началото на седмицата. Тя започна с иск на Атоменерго... Росатом всъщност, да, извинявайте, че бъркам. Нищо, едното е имаше... шапка на другото. Да, точно така. Да. Имаше отговор, нали, българската страна се втвърди, нали, пак малко театрална размяна на реплика. Абсолютно. Един ще идва, друг няма да идва. Между другото, обаче, разбрахме най-потайно, че в един ресторант, няма да го кажем кой, казват, абе, тук сега правим ремонт, защото чакаме Путин. Да. Това вече вчера го разбрахме. Вече? Да. Вече чакаме. Поне в ресторант, не в бар, синато. Какъв е проблема, ще да дошидат? И тя за мен даже малко е обърната, защото тя започна с сериозните неща, излязоха в петък, изненадващо по време на парламентарния контрол за мене. Изведнъж се оказа нещо, което се знаеше, нали, и се говореше под сурдинка, но това е един от най-големите проблеми за България, сколко кредити е на бълбука на Националната електрическа компания. Това са 2 милиарда заради АЕЦ Белене и Цанков камък. 1,5 милиарда е АЕЦ Белене. И между другото, никой не си зададе въпроса до година, май месец, точно преди изборите, когато, да речем, Дянков и Сие и целият екип са успели да намерят някакви 800 милиона за пенсиите, е разсрочения кредит, който трябва да се плати за АЕЦ Белене към BNP Paribas. Това е половин милиард, е ли... който разсрочихме от този май, защото не може да се плати. Това е сложна електропреносната мрежа. Да. Но това е технология. Е колко трябва да се плати и как трябва да се плати. Това е огромен проблем. Това е важно. Но всъщност, кое е важно? Важно е политическото решение и политическия начин на отиграване на ситуацията. За мен проблема е, че може да се наложи в един момент приватизация под 12 без 5 на парчето от българската енергетика, по проста причина, че ние имаме да плащаме за Южен поток. Не вярваш ли? Аз мисля, че това се готви отдавна. Мисля, че се готви, но не вярвам да се получи. Дано да си прав. Преговорите с Русия са пак много смешни. Както, за съжаление, почти всички правителства ги правят и недостатъчно обосновани. Много е хубаво да кажеш на Русия, ще напляскам. Отдалеч. Естествено. Да, много ми е интересно обаче какво ще стане след... Кога се решават за цените на газа? Ами до 15 ноември. Много ми е интересно. Просто ще седя и ще гледам как този иск за милиард, нашето напляскване, всичките ни юридически основания, как няма да имат никаква връзка с цените на газа. И тогава ще разберем дали премиера ще си пише шестица. Той беше казал преди 2 години, че ще си пише шестица, ако се справи с цените на газа в преговорите с руснаците. Не, то част от проблема е, че всъщност не успям като че ли българската страна да отдели двете теми. Преговорите за цена на газа, краткосрочни или дългосрочни договори. Не е разделено. Разбираш, това даже не е вината на българската. Българската страна трябва да знае, че не се... Пакетама декларират, че не преговарят с пакети и така малко... Обаче толкова години водим разговори на тема енергетика с Русия. Можеш да не вярваш на никой от предишните правителства, но все пак е хубаво да гледаш техните грешки. И да се учиш. И да знаеш, че Русия никога не преговаря на парче. Факт. Значи, ако за първите две теми се смяхме, тук усмивките трябва да не замръзнат. Тук ни изчезнаха усмивките и проблемата наистина е много сериозна.
То е преди всичко политически, докато се стигне до цифрите, за които Емилия говори. Това за много държава има и от двете страни. Да. Прекалено много държава. Значи, когато говорим за енергетика, виждаме как българските политици се опитват да се намесят в дори държавни фирми да участват в тези преговорни процеси. Ма няма как. Да, дори държавни фирми. Все пак едно е да говориш за политика на ниво президенти, и друго е да говориш за междуфирмени отношения някакви. Но виж, политиката, дори политиката на ниво между президенти, погледни на какво ниско ниво се сваля, за да може да говори един вицепремиер по този начин, за наплестване. Нещо, което не може да си го позволиш дори в парламента да го говориш между самите политици, камо ли на междудържавно ниво. Добре, да смятате ли, че Росен Плевнелиев би могъл да преговаря с Путин по тази тема? Изобщо не може да преговаря. Изобщо не може да преговаря. Той няма правомощия да преговаря. Те не ли преговарят? Да, той да има пече прав. Какво преговаря? Смисъл, какво България преговаря с Русия? Първанов не трябваше да преговаря. Първанов допусти гигантски такива. Защо трябваше да участва в селото? Голямата енергетика и геополитика. Само, че при нас президента не е действаща фигура. Така че не виждам защо. Защо на защо? За да улесни. Не. Диалог. Тя външната политика би трябвало да е независима от търговските взаимоотношения. Само, че след като при Русия не е. Разглежда като външна политика. Тук, не, при Русия никога не е била. Но, преговаря се с Росатом, с Газпром, там с когото трябва. Имаше един много любопитен. Но все пак би трябвало да бъде адекватно. Адекватното на руския президент е българския премиер, а не българския президент. Това е простата схема. Значи идваме до там какво е подписал премиер, когато каза, мисля, че в интервю при вас беше, като каза, че е подписал много важен документ, въпреки че Брюксел му се е разсърдил, и какво искат руснаците, след като той е подписал най-важния документ за Южен поток. За съжаление, повече светлина не беше внесена по тази тема. И кажете на репортерите си да питат. Определено. Това трябва да се разбере да се преди 15 ноември. Какво е точно е подписал премиера, защото от 4 септември Европейската комисия все пак разследва Газпром за злоупотреба с монополно положение с цените на газа в 8 страни, сред които и България. И това е сериозно. Това няма да смъкне нашата цена на газа. Разследването имам. Добре. Следваща тема. Кажи нещо хубаво за българските преговарящи, че могат един... Така, темата е формулирана изборът на нов ВСС, т.е. Висш съдебен съвет, границите на прозрачността, но веднага ще я смена в движение и ще я обявя като добри новини от българската съдебна система. Вчера се решиха две дела. Да, много добри новини. Но, Марио много Николов. Добри новини, да. Марио Николов и... Успешно дело. Вчера го оправдаха окончателно. Човека е свободен да ходи и да прави каквото... Всеки случай да се разбра, че не е прав пари. Да. Така. Нито той, нито жена. Да. Не е върнато. Ние го четохме няколко пъти като успешна борба с... Втората добра новина от съдебната система. Вчера е условните присъди на отговорните за изгорения влак София-Варна. София Кардам ме поправя съвсем основателно редактора Марин. Да. И какво? За да кажем, че... Ами не знам какво да кажем. Вчера Борисов каза на новата кота, внимавайте кой ще е моя заместник. Кого ще изберете? Аз мисля, че няма никакво значение кой ще е неговия заместник, ако няма изцяло преобръщане на съдебната система. Макар че този път ми се струва, че има някакво разчупване. Не знам до каква степен това ще се отрази по-нататък, но има наистина някаква степен на прозрачност при избора. Друг е въпрос, че ние знаем, че всичко това е въпрос на политически договорки, за съжаление. Тази прозрачност даже в някаква степен беше и театралност. Естествено. Тя е, понеже много поискаха от Европейския съюз, нали, Европейската комисия. Прозрачно. Тук са всички посланици. Много държаха на тази прозрачност. Тя направиха до степен да едва ли не една така театрално представление. Аз не знам обаче, не съм много убедена, доколко тази прозрачност след това ще навлезе и в тяхната работа. Защото това, което виждаме с тези две дела, с решението на тези две дела, какво ще направи Висшия съдебен съвет? Ще върне ли чувството за справедливост и за възмездие в тези хора?
Ще върне ли чувството за възмездие в обществото? Да. Ще може ли този Висш съдебен съвет да обясни защо хората, които бяха в Германия по делото Марио Николов, същите тези, те си излежаха присъдите. Да. А Марио 10 години се... Вчера четоха присъда, уния вече си излежаха там съответните наказания в затвора. Как този Висш съдебен съвет ще възвърне чувството ни за справедливост в обществото? Как са избрани? Прозрачно. Но това е квота, всичко е договорено. Добре, нали съм пак от трябва да се започне? Да, трябва да се започне. Не, не, не можем да кажем, че е лошо да са избрани прозрачно. Дори и най-прозрачният избор не гарантира изборът на правилните хора, нали? Да. На добрите хора. Публичност не значи прозрачност, нали? Публично изслушване не значи прозрачност. Но истината е, че дефицита на справедливост, т.е. дефицита на чувство за справедливост, защото не можем да знаем всички факти, е отчайваш, нали? Включително случая опит, с който се занимавахме преди да започнем разговор с вас, включително това, че никога длъжностно лице в края на краищата не бива осъждано, нали? Тези хора от влака. Нали, те са осъдени, обаче условно. Сега там има 9 ли бяха жертви, нали, то е някаква ужасна история. И сега как да повярваш, че тия хора някакси са сгрешили, ама много малко са сгрешили. И че тези хора, другите са просто има нещо недоработено и така. Да. И ето сега тук следващата тема, която, нали, веднага ще потвърди липсата на усещане за справедливост. Тя е депутати 4 по 4 са след стопове. Мисля, на пръв поглед е много такава незначителна тема в рамките на всичко останало, но вестник Дневник писаха преди 2 седмици, че точно тия коли ще бъдат избрани, нали, бяха направили изследване, кои от, писали, да, от автомобилния парк, т.е. кои от конкурентните марки могат да отговарят само на тази кола. Това беше написано, бяха зададени вече, после и други вестници писаха, бяха зададени въпроси към главния секретар на Народното събрание. И въпреки всичко, новината от вчера е, че ето тази единствена фирма печели. Това ни връща към първата тема за комисията на Яни Яна. Да, тук ето, много теми, би могъл да започне с това. Новата комисия би могла да започне с това. Да. Знаеш, всичко... Не, това въпросът, не е въпросът, нали, дали ще вземат едни коли или други коли наистина. Въпросът е в някаква удивителна наглост и такова съзнание, и безочие, и съзнание за безнаказаност. Има е в... Всъщност тук най-хубавото, което е направено, е, че няма за какво да ги укориш. Това е заложено в условията. Разбираш, просто условията са заложени така, че да отговорят само на тази марка кола. Обаче иди ги попитай защо точно такова условие е заложено. Има условие за 70 литра резервуар. Защо няма условие за разход на гориво? Примерно, за да разберем ние като данъкоплатци, че тия хора се грижат за парите, които ще харчат. По-скоро обратното, нали, това, че искат 70 литра резервуар, ми говори, че всъщност искат... Мислата ми е, за 20-тина години те даже се научиха как се прави това нещо. Yeah. Просто предварително са заложени условия така, че да не можеш после да ги обвиниш в преотварянето. На мен ми прави впечатление как всичко в това управление се подрежда така, че нашите хора да им бъде намерено точното място. Тук в случая става за поръчката на нашите хора. Днеска, например, ще ви дам още един много така... Днеска сме описали във вестник Преса как президента решава един свой съветник да го предложи за подуправител на БНБ. Изтича мандата на Олег Недялков на негово място. И президента предлага свой съветник. Една дама, описали сме, която на всичкото отгоре е в конфликт на интереси. Но тя ще бъде сложена за съветник, защото е нашия човек, защото е човека на президента. Въпреки всичките техни приказки, обещания за прозрачност, за отвореност на институцията. Извинявам много, за предишния президент доста успешно лансираше своите съвети. Да, къде за главен прокурор, къде за шеф на Върховния касационен съд и така нататък. Така че това е традиция. Именно, просто едно и също. Нищо не се променя. Нищо не се променя. Незако се нуждае от ревизия. Значи закона за обществените поръчки, за съжаление, хората, които трябва да приемат промени в този закон, са същите тези, които правят ето такива неща. Тоест, в един порочен кръг се движим и аз наистина не виждам изход, защото определено има нужда. Много експерти са писали оценки към този закон, какво трябва да се промени,
но то няма да се промени. Еми, защо да се променя нещо, което видимо е удобно на всяко мнозинство? В интерес на нас, на данъкоплатците, защото става просто публични средства, а по проста причина, че в криза държавата, как да кажа, е единствения донор за бизнеса през Закона за обществените поръчки. И за средства и мен, ако питате за публично приличие някакси. Абсолютно, става въпрос, да, което... Да, да се казва, нали, да направят и нещо светло и чисто, нали, да кажат, ето имаме и такова. Добре, тук ви прекъсвам. С вас ще се видим другата събота. Ще се чуем с слушателите на Дарик Радио също събота, също другата събота, тъй като в Дарик започва следващо предаване. А с вас се виждаме след кратка рекламна пауза. Ще видите доста интересни неща до края на предаването.